Гиева. Румяна е жената, която по-рано видяхме в кадрите от квартал Толстой, пострадала заедно с детето си от един шофьор, който абсолютно необяснимо не просто ги удря на улицата, не ги вижда и ги удря, ами след това дори не спира и дори и скоростта сякаш не намалява, така че да види в какво състояние са те. Добро утро, Румяна, надявам се, че се чуваме добре. Кажете какво се случи, а след това ще ни кажете. Надявам се, че сте добре физически. Оплахата е ясна и гнева е ясен, разбира се. Но кажете какво се случи, а след това се надявам да разберем дали има вече някаква информация кой е този човек в този жълт автомобил, след като кадрите бяха разпространени в социалните мрежи, в търсене на свидетели на този случай. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Как сте? Благодаря, добре сме. Слава Богу, всичко е нормално. Детето е само с оплъх. Все още е под някакъв стрес и някакъв шок в момента, в който настане мрак. Страхува се да минава по пътя, където е за училище. Страхува се да премине въпросната уличка, която става самия инцидент. Държиме го за ръка. Страхува се колкото можем и помагаме. Но при мен нещата са малко по-така, с оклузвания, с натъртвания. Надявам се, че всичко ще отмине, че ще има някакъв резултат. И това е което човек, мога да кажа. Когато пресича, инстинктивно поглежда обикновено към шофьорското място, за да се увери, че го виждат. Имате ли спомен от тази секунда преди сблъсъка, как изглежда водача? А имате ли обяснение дали е бил разсеян, не ви е видял? Как си обяснявате? Сега, при положение, че детето спира, аз го хващам за ръка от външната страна на движението и при положение, че колата, идвайки срещу нас, подавайки сигнал, че ще завие, намалявайки скоростта, изчаквам да видя каква е ситуацията, пресичаме, свършваме вече с пресичането, той на самия завой подава газ, удря, изправя вулана и продължава с пълна скорост. Според вас нарочно ви удря накрая, да, така ли? Това не беше първото усещане, да. Чувството да изгубиш детето си е нещо невероятно. Държайки за ръка, аз губя този допир с него. В момента, в който се изправям и чувам той как плаче, вече всичко ми олеква. Поглеждайки към колата, вече и виждам само задния номер, но той вече всичко е размазано. Страха и уплаха. Няма как да поне за момента да си припомня било то номер. Дори и част само от знае, него. Беше... Да, дори да, и част само от номера. А след това, понеже в един момент колата излиза от кадър, от обхвата на тази охранителна камера, която е заснела кадрите, видяхте ли той намали ли поне скоростта? Имаше ли някакъв момент на колебание дали да спре? Не. Той зави с пълна скорост посока гара Север на гърба на 54-то училище и вече го изгубих. Жената идва и срещу мен се притече на помощ и това е което аз ми беше погледа. Казвате той, мислите ли, че е мъж? И пак се връщам тази секунда преди удара с периферното си зрение или някакъв спомен. Имате ли за водача, за самия водач? Успяхте ли да го видите или не? Как изглежда? Ами повечето случаи се казва той, защото много рядко жена да кара такси. Не знам, може и да бъркам, но това е което съм видяла. Шофьора си караше той или тя съвсем спокойно, съвсем нормално. Случката стана за секунди и точно на самия завой. И тя вече остава съзнанието. Сега тези кадри много се разпространяват в социалните мрежи. Има ли, предполагам, че сте подали сигнал в полицията. Има ли някакъв резултат от разпространяването им в Фейсбук? Свидетели появиха ли се? Хора, които могат да кажат какво се е случило или са видели номера или знам ли, могат да дадат информация? Ами, да ви кажа честно, аз снощи много късно се случиха нещата. По едно време вече бях излязла от връзка с случая, защото все пак трябва да обърна внимание на детето. Разбира се. Да го видя, да видя как е след училище. Надявам се, че вече имаме резултат. Сега вече при наставане на утрото, предполагам, че ще се
разбере какво се е случило. Снощи наистина много късно, след като успокоих детето да заспи, в 23 часа мисля, че имаше някакво излъчване по телевизията, но просто беше съвсем без звук, съвсем за кратко и очаквам тази сутрин вече наистина да има някакъв резултат. Аз не знам дали и по-надолу. Мястото е квартал Толстой, нали, така близо до 54-то училище. Не знам дали в района няма и други камери, от които би могъл да се види и номера на този автомобил, който... Ами имаше още една камера на хоризонталния блок. Не му помня номера. И надявам се, че полицията ще вземе... Да, ще засекат камери, ако има и на други места. Да ви кажа, слава Богу, че нямате нищо счупено. Надяваме се водача да бъде открит. Кажете ни две думи за вас, с какво се занимавате, какво работите, просто няколко думи за вас. Ами, работя в голяма хранителна верига, касиер съм. Да. Тихо. Кротко си работим, живеем. Няма никакви притеснения, никакви врагове. Не знам откъде се появи този наречен таксиметров шофьор. Сега нашия продуцент Деница Нечева казва, че бил задържан шофьора в тази група, в която се разпространява призива за апел. И ние ще го погледнем след включването и се надяваме наистина. Това да, сега е да публикувано, така ли, колеги? Току-що е публикувана тази информация, че е установен и задържан. Да. Ами дано да е така. Румяна, бързо възстановяване и бързо да забравите и вие, и детето тази неприятна история, която ви се е случила. И дано наистина да е задържан този човек. Благодарим ви за разговора. Човек. Благодарим ви. И аз благодаря. Всичко добро. Хубав ден, лека работа, Румяна. Дано наистина да сме дочакали развръзката. Ние продължаваме.